Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния смисъл на думата. Един път, една епопея, един общ идеал, 120 години във вечността. Руен, 70 младежи, родолюбиви българи, открехвайки история и пример, тръгнаха по стъпките на онези великани борци за свобода, пресекли Осагова планина, вратата към Македония. От тук поема четите на Георче Петров, Борис Дрангов, Владислав Ковачев, Никола Дечев, Григор Манасиев и много други по неравния път към освободителните борби на българското въстание от 1903 година. По техните стъпки бродят днес деца на България, закърмени с любов към родина и преклонение към Балкана. Балканът, този горд приятел и закрилник на своите чада, войн на стража над нашите земи, пътизел на традиции, необятен, величествен, загадъчен, преплел минало, настояще, бъдеще, приютил българина в сърцето си. Балкана, пространството на свободата, съхранил спомена за величие, непримиримост, стремеж за свобода, независимост, копнеж за национално обединение, духовна идентичност. Пълнота впечатлява с уникалната си красота и дълбоките кървави рани на онези герои, страдалци, хайдути, комити. Днес там са техните деца, техните наследници, устремени към върха. И днес Юж Балкана, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век.